Така, здравейте, приятели! Както виждате днес, играем Survival Games в Hysteria Craft. Така, първо искам да се извиня за това, че доста време нямаше мой клип. По разтварянето много обърнах на CSGO и просто не ми занимаваше да снимам или нещо такова. Та, сега сме 14 и реших да се опитам да направя един поне малко свестен клип. Защото преди малко се опитах и сами убиват. И все не се получава. Се надявам поне този път да стане. Сега гадното е, че съм точно с най-гадните работи. Къде? Добре, драги зрители, за сега играта е много лошо. Много. То. Ето тук един хляб. Има малко хляб. Това е добре. Поне за сега. Така, я видим как беше брадата сега. Спомням ли си? Опа. Да. Спомнях си. Сега ще насеча малко дърва, извинете. И ще се опитам да стигна до там. Ако някой не ме прибие, ако някой не ме убие, както става всеки път. И не разбирам дали откъде ми идва. На този чест го обрахме. Ще го ставям така. Добре. Alright. Съединете се. Hysteria наистина е хубав сервер. Така. Да. Дайте първо да си обера пшеницата. Аз друга храна имам ли? Нямам друга храна. Да се надяваме, че в съседния остров ще има нещо. Така ще отнеме години, докато стигнем до там. What? И шибаното забиване. Така. Само да не ме прибиете, само да не ме убиете този път. Опа! Кой е той? Не. What? Ко стана, бе? Чека, аз печелих, ама как? Как? Аз дори... Ние най-великата и победа. ОМГ. Дори не стигнах до другия остров, драги зрители. Нека се опитаме пак, може... Не, този път едва ще спечелим толкова лесно. Надявам се, че клиповете ми не са толкова лоши. Така. Добре, да се опитаме пак. Добре. Чакаме. Опа. Ние си подскачаме през това време. Наистина, да, много за разлика от CNC Craft, не чакай с CNC Craft
С май не съм играл, но наистина Skywars. Не, но пък CMC Craft имат много Skype и IP. Ама може един сервер да има всичко перфектно. Така е, бързо, дай да се оборудваме пак. И добре. Надявам се, че не се получава толкова много зле. Така. Опа. Като гледам как ми забива само на Minecraft, май няма да има скоро CSGO. Чекай, да си отсечи от къщата, да си имам. Добре, този път ще се опробвам колкото се може по-бързо да се набагам с дърва и да стигна съответно други остров. Добре, имам 64, надявам, че те ще ми са достатъчно. Първо да си оберем реколтата. Опа! О, май вече има една жертва. Това не ми харесва. Добре. Сега да си направим хляб. Добре. Стиване! Не с злова лебаце. Александър минус Наска. 10 тройнат съм. Нямах и единката мръсна. Нямам какво да се прави. Нямам колко минути стана този клип. Ай, 7 минути. Добре да се пробвам още един път. Но третия път се получи нещо. What? Изгубена връзка. Така, креатив Skywars. Дай съм Skywars. Извинявам се за това, но нещо ме изхвърли сървъра. Някакъв проблем при хоста или нещо такова. Айде пак. Кастъл. Чекай, ама то... Ние сме само 4 играча. Shadow Firex. Що не беше Shadow Hex? Как и да е. Добре, откъде да започнем? Нека първо се направим пръчки. Пак по същия начин. Така, добре. Добре, излезваме чим, чувство, че всеки път ме спам все по-лошо и по-лошо. Айде. То ние сме само двама. И ето го единия там. И сега след малко ще му убие. Добре, как толкова бързо станахме само двама. Както и да е.
Къде тоя? Добре, 4. Нямаме малко хляб. Опа. Да, ето това пада. Плюс 10 скоро Win Cavas. Repic Miner наистина много добър. Не знам, просто срещу той няма как да се оправим, драги зрители. Той руши всеки наред. Да, че пак ще ме завари, докато си минавам, но както и да е. Той без това нямам друг избор. Не мога да стоя в къл. Какво беше този звук, бе? Така да продължим. Действително много съм бавен, но така е. Добре, къде е Тос? Сигурно само ме чака. Дрази, явно ще трябва да превратите клипа докато стигна до там. Защото просто... не искам да го спира на паза, защото не се знае точно къде ще изкочи. Добре, малко така, малко настрани и още малко сега надясно. Опа! Забием нищо. Оп, леле. Ако сега падна този клип, няма и да го качвам. Така че да се надяваме, че това няма да стане. Леко, леко, леко. Напрегнато е. Напрежението се увеличава със всеки един блок. Ох, докато стигна. Леко! Добре. От това също го нямам. Нищо чудо ми да лепне и пак да спечеля по най-готиния начин. Още малко. Добре. Да рискувам ли? Ей, аз успях. Мора на мен, сега появявай се да те видим къде си, да те бием. Айде. Знам, че си някъде тук. Маки, нямате. Чекай, така то спечели, бе. Won the map castle. Ай, то сигурно на друг мап ли е? Не знам. Не знам. Ай! Опа! Чекай, бе. Това той ли е, бе? Опа! Ко стана, бе? То що? Еми, драги зрители, ето че пак печеля. Аз съм най-добрия. Еми... Да, то се явно наистина много му мръзна да ме чака. И така, надявам се, че клипът ви е харесал. Наистина, две добри победи. И чао за сега от мен и до следващия